Здравейте! Това обучително видео е предназначено за членовете на секционни избирателни комисии. Ще започнем с ден първи от изборния процес, събота, 26 октомври 2024 година, когато председател, заместник-председател и членове на СИК следва да получат своите машини от представителна сила Норма. Машините ще пристигнат в следните запечатани, пломбирани куфари с прикрепен инсталационен доклад към тях. Първото нещо, което трябва да направите, е да се уверите, че номерът на вашата секция съвпада с номерът на секция, отпечатан върху този инсталационен доклад. Ако откриете несъответствие, веднага сигнализирате РИК, те от своя страна ЦИК, а вие не пристъпвате към разпечатване на куфара и инсталиране на тази машина. След като се уверите, че тази машина е предназначена за вашата секция, председателят на СИК следва да избере място за нейната инсталация. Това място трябва да отговаря на няколко параметъра. Първият от тях е да е удобно за избирателя, когато упражнява своето право на вод. Второто, трябва да е така подбрано мястото, че да не позволява пряк изглед към екрана на машината, за да запазим конфиденциалността на вота. И трето, машината не следва да е поставена на пряка слънчева светлина. След като изберете мястото и го посочите на вашия техник от сила Норма, трябва да му предоставите и една ролка специализирана хартия, която ще пристигне с вашите изборни книжа. Тя няма да е в комплектацията на куфара, а пристига с вашите изборни книжа. От своя страна, в куфара ще намерите следните неща. Пломби за пломбиране на отделенията на машината в изборния ден. Контактна форма, изглеждаща ето по този начин. На нея вашият техник ще попълни своите имена, телефон, както и номерата на кол-центъра на Сиела, така че при нужда да може да контактувате с вашия техник или с кол-центъра на Сиела. В куфара ще има и ето такава кратка инструкция, предназначена за вас за работа с машината, за да ви напомня в изборния ден, ако имате затруднения. Ще намерите и един електрически удължител, който ще ви позволи да инсталирате машината на най-подходящо място, без да се притеснявате, дали наблизо има контакт от електрическата мрежа. В комплектацията, разбира се, ще има захранване. Във вид на ето този адаптер е основното захранване, а батерия осигурява резервното захранване в случай на прекъсване на захранването от електропреносната мрежа. Ще има и два паравана, които вашият техник ще инсталира по този начин на машината. Те осигуряват конфиденциалност на вода, като не позволяват да се гледа странично на машина в екрана на машината. И не на последно място ще намерите запечатан плик, съдържащ 5 броя смарт карти, две от които са предназначени за членове на СИК и те са написани член на СИК 1 и член на СИК 2, а с останалите 3 карти избирателите гласуват, те са написани избирател 1, избирател 2 и избирател 3. С картите член на СИК 1 и член на СИК 2 управлявате машината, като за да може да управлявате, трябва да имате пин код за нея. Той е предоставен в пин доклад, който се намира в пликът с картите. Важно е да знаете, че този пин доклад, този пин отпечатан в този пин доклад е уникален за всяка машина и трябва да го запазите, за да може да откриете и закриете изборния ден. Без него няма да може да управлявате машината. Много е важно, наистина, запазете този доклад. След като председателят на СИК посочи мястото и вашият техник инсталира машината, той ще извърши първоначална диагностика на машината, за да се увери в нейната работоспособност и ще ви предостави разпечатан диагностичен доклад от тази машина. Изглежда по ето този начин. Там е отбелязан статуса на всички изпълнени тестове, а най-долу ще видите системният хеш на машината
Следва да го сравните с системния хеш, получен с вашите изборни книжа. Двата трябва да съвпадат. Това означава, че машината работи с актуалния софтуер за тези избори. Ако откриете несъответствие в системният хеш, моментално уведомявате РИК, от своя страна ЦИК и чакате по-нататъчни инструкции как да процедирате с тази машина. След като машината бъде инсталирана от вашия техник, последната стъпка, която трябва да направите в този предизборен ден, е да попълните приложение номер 2, протокол за приемо-предаване на специализирано устройство за машинно гласуване. Попълвате датата, часът, номерът на секцията, номерът на пломбата, с която е бил запечатан куфарът на машината, номерът на машината, както и броят пломби, които са се намирали в куфара и техните серийни номера. Този протокол, това приложение номер 2, което идва с вашите изборни книжа, се попълва в 3 еднообразни екземпляра, подписва се от председател на СИК, секретар на СИК и от представителя на Сиела Норма. Един екземпляр остава за вас, прибирате го при вашите изборни книжа, а другите 2 екземпляра са за представителя на Сиела. Непреодолими външни обстоятелства по член 269 от Изборния кодекс. Непреодолими външни обстоятелства са налице, когато поради непредвидими действия или събития машинното гласуване бъде препятствано до степен на невъзможност да бъде произведено по определения технологичен ред и не позволява на избирателите да упражнят правото си на глас чрез машина за гласуване. Не са налице непреодолими външни обстоятелства по смисъла на член 269 от Изборния кодекс, когато се налага само замяна на части и продължаване на гласуването с машина за гласуване в следните случаи: смяна на хартиена ролка, смяна на захранващ кабел, смяна на батерия за резервно захранване, смяна на параван ограничител. При преустановяване на електрозахранването, работата на машината за гласуване продължава чрез захранване от батерията. Към гласуване само с хартиени бюлетини се преминава единствено при възникване на непреодолими външни обстоятелства по член 269 от Изборния кодекс. При наличие на предпоставки за преустановяване на машинното гласуване по член 269 от Изборния кодекс и наличие на попълнен протокол за наличие на предпоставки по член 269 от Изборния кодекс, приложение 5 към методическите указания, от ЦИК районната избирателна комисия първо уведомява ЦИК за фактическата обстановка и след съгласуване с ЦИК взема решение за преминаване към гласуване само с хартиени бюлетини, след което изпраща решението си на Централната избирателна комисия. Не се допуска отстраняване на повреди и замяна на части на преустановили работа машини за гласуване. Продължаваме с ден 2 от изборния процес, 27 октомври 2024 година, неделя, когато вие трябва да пристигнете във вашите секции преди 7 часа, за да може да ги подготвите за предстоящия изборен ден. Част от тази подготовка е да включите и вашите машини за гласуване. Това се случва посредством отделението за захранване, което се намира под запечатаното отделение с флаш памети. Искам да подчертая, че отделението с флаш памети следва да бъде оставено запечатано до края на изборния ден, не се разпечатва по никакъв повод преди приключване на изборния ден. Отделението за захранване се намира непосредствено под него. Първото нещо, което трябва да направите, е да присъедините основното захранване във вид на ето този купунг, кръгъл с черен накрайник. Присъединявате го на отреденото място в отделението за захранване, след което стартирате машината с бутона, който се намира в горният край на отделението, ето тук. След като натиснете бутона, той индикира, че машината е включена посредством светлинен индикатор. Моля, включвайте винаги първо основното захранване, стартирайте машината и чак след това присъединете резервното захранване във вид на ето този правоъгълен купунг с жълт накрайник в отреденото за целта място, по този начин, след което се уверете, че машината е стартирала успешно
И чак след това затваряте отделението, поставяте кабелите в предвидената за целта отвори и посредством една от предоставените ви пломби запечатвате отделението за захранване. Последният начин трябва да придобие ето този вид и отделението за захранване да остане запечатано в изборния ден. Присъединяваме първо основното захранване и стартираме машината, докато е присъединено само то, за да се уверим, че машината е надлежно захранена от електрическата мрежа, защото при минали избори има случаи, когато се присъединяват и двете захранвания, основно и резервно, машината стартира и се оказва, че е стартирала на резервното си захранване. Това създава проблеми на по-късен етап. Затова уверете се, че наистина е надлежно захранена от електрическата мрежа, стартирайте я и чак след това присъединете резервното захранване. След успешното стартиране на машината ще видите един ето такъв екран. Искам да ви напомня, че 27 октомври е последната неделя на октомври и ще върнем часовниците с един час назад. Така че първото нещо, което ще направите, е да се уверите, че датата и часът на машината са верни. Тук долу в левият край. Първо виждате номерът на вашата секция, след това виждате датата, после часа. Моля, уверете се, че датата и часът са верни, защото ако тази дата не е 27 октомври, а този час не е час след 7 часа сутринта на 27 октомври, няма да може да откриете изборния ден. След часа виждате статусът на машината, пише не е отворен, това означава, че тази машина все още не е готова за гласуване, а най-вдясно имате индикатор за захранване. В случая виждате пиктограма акумулатор и надпис зареждане. Това означава, че машината е захранена от основното си захранване, включено е резервното захранване и се зарежда батерията на резервното захранване. Следва да поставите една от управляващите смарт карти, член на SIG-1 или член на SIG-2, те са равноправни, винаги с чипа нагоре и напред в слота на машината. Тя ще поиска пин кода, с който управлявате машината, въвеждате го и преди да пристъпите към откриване на изборния ден, трябва да разпечатате една системна информация от тази машина. Ето тук принтирай. Изчаквате отпечатването на системната информация. В нея отново ще намерите системният хеш на машината тук долу. Отново трябва да го сверите с системния хеш, получен с вашите изборни книжа. При откриване на несъответствие не откривате изборния ден, сигнализирате РИК, те от своя страна ЦИК и чакате по-нататъчни инструкции. Спрямо методическите указания на ЦИК, този доклад за системна информация следва да бъде поставен на видно място във вашата изборна секция. След като приключите с доклада за системна информация, потвърждавате с готово, затваряте и пристъпвате към откриване на изборния ден посредством бутон Откриване на изборния ден. Тук горе избираме, въвеждаме управляващия пин код на машината и тя започва процес по откриване на изборния ден. Като част от този процес е разпечатването на началния отчет. Ще започне всеки момент. Той е доста дълъг, защото съдържа имената на всички кандидати за народни представители, както и политическите формации, които са ги издигнали. На първо място в този отчет трябва да се уверите, че тук горе броят подадени гласове с машината е 0. Следват имената на всички кандидати от всички политически формации. Срещу техните имена също навсякъде трябва да виждате нули. Този отчет е официален документ. Накрая на него ще има място за вашите подписи, за подписа на председател, заместник-председател, секретар и членове на СИК. Следва да го подпишете и приберете при останалите си изборни книжа. Както казах, отчетът е доста дълъг, защото съдържа имената на всички кандидати. Уверете се, че навсякъде виждате нули.
Всеки момент ще приключи печатът. И най-долу има място за вашите подписи. Председател, зампредседател, секретар и членове на СИК. Подписвате и прибирате при останалите си изборни книжа. С натискане на бутон Готово и изваждане на управляващата смарт карта, вашата машина, може да видите, има ново състояние, зелен символ и надпис Отворен. Това означава, че машината е готова за гласуване. Сега ще направя демонстрационно гласуване. Вашите избиратели гласуват на машината за гласуване посредством една от предоставените три смарт карти, надписани избирател 1, избирател 2 и избирател 3. Картите са равноправни, няма значение коя карта ще дадете на вашите избирател, но трябва да запомните, че следва да редувате картите. Не може да бъде гласувано два пъти последователно с една и съща карта. Процесът на гласуване протича последния начин. Удостоверявате вашия избирател, че има право на глас във вашата секция, след което му предоставяте една от възможните три смарт карти. Казвате му да я поставя винаги с чипа нагоре и напред в слота на машината. След като я постави, избирателят ще бъде презентиран с електронния вариант на бюлетината за гласуване за избори за народни представители. Вляво ще види всички възможни политически формации. С бутон следваща страница и предишна страница той търси политическата формация, за която иска да даде своя глас, или накрая ще види независими кандидати и не подкрепям никого. След като избере някои от политическите формации, вдясно се визуализира екран за преференции. Преференцията не е задължителна, може да отбележа преференция, може и да не отбележа. Въпрос на избор на вашия избирател. След като е направил своят избор, той натиска бутона Преглед. Казвайте на вашите избиратели, че трябва да се уверят в избора, който са направили. Това е последното място, където могат да го променят, преди да натиснат бутон Гласуване. Чрез натискане на бутон Гласуване, машината започва да отпечатва бюлетината и този избор вече е окончателен. Нека прегледат своят избор преди да натиснат бутон Гласуване. Ако намерят грешка в избора, който са направили, чрез бутон Промени избора, машината ги превежда отново през електронната бюлетина, помни избора, който са направили и те могат да го променят. Отново натискат Преглед, след като се уверят, че това е избора, който са искали да направят, следва да натиснат бутон Гласуване. Казвайте на вашите избиратели винаги да изчакват сигнала за крайно отпечатване на бюлетината. Ето този сигнал. Много е важно да изчакват сигнала за край на печат, а да не дърпат бюлетината, докато бива печатана от принтера, за да не възникват проблеми с принтера на машината. След като бюлетината бъде отпечатана и чуят сигнала за край, избирателят изтегля своята бюлетина, проверява избора, сгъва бюлетината, така че да опази тайната на своя вод, изтегля смарт картата от слота на машината, поставя своята бюлетина в урната, предвидена за машинно гласуване, и връща смарт картата на представител на СИК. С това той е приключил своят избор. Сега ще ви демонстрирам, ако стане грешка поради някаква причина, и дадете същата карта на следващия избирател, когато той я постави в слота на машината. Машината ще каже, че тази карта вече е била използвана, следва да ви върне тази карта, вие да му дадете една от останалите две смарт карти и той може да продължи с своето гласуване. Ето, демонстрира. След смяна на картата, следващия избирател бива презентиран отново с електронния вариант на бюлетината за гласуване. Имало е случаи и въпроси какво се случва, ако в този момент избирателят извади смарт картата. Демонстрирам, може да продължи да гласува. Няма проблем, сесията е запазена. Натискам гласуване
и машината ще разпечата бюлетина. Изчакваме сигнала за край на печат, изтегляме бюлетината, сгъваме до запазим тайната на вота, поставяме в предвидената за целта урна и връщаме смарт картата, с която е гласувано, на представител на СИК. Така протича изборния процес за всеки един избирател. Ако по време на изборния ден възникне проблем с машината, следва да попълните констативен протокол приложение номер 4, което пристига с вашите изборни книжа. В него отбелязвате денят, датата, часът, номерът на избирателната секция, номерът на машината, причината за спирането, подписвате се и сигнализирате вашия техник за възникналия проблем, след което той има срок, в който трябва да отстрани този проблем. Приложение номер 4. Ако вашият техник не може да отстрани проблема, се попълва приложение номер 5, протокол за наличие на предпоставки по член 269 от изборния кодекс. С този протокол машината се извежда от гласуване, от процеса на гласуване, уведомявате РИК и ЦИК и чакате по-нататъчни инструкции. Ако всичко е наред и наближавате края на изборния ден, за да може да закриете изборния ден, този часовник тук долу трябва да показва час след 20 часа на 27 октомври, за да ви позволи машината да закриете изборния ден. Закриването на изборния ден отново се осъществява чрез една от двете възможни смарт карти, член на СИК-1 или член на СИК-2. Те са равноправни. Поставяте картата в слота на машината, въвеждате пин-кода, който управлява машината и пристъпвате към закриване на изборния ден. Потвърждавате отново с пин-кода. Машината започва процес по закриване на изборния ден. Част от този процес е разпечатването на финалния отчет. Искам да обърна внимание, че финалният отчет съдържа само общият брой на гласували с машината. Няма разбивка по партии или кандидати. Виждате само общият брой на гласували. Това отново е официален документ. Отдолу има място за вашите подписи, председател, заместник-председател, секретар и членове на СИК. Подписвате и прибирате при останалите си изборни книжа. Ако поради някаква причина имате нужда от още финални отчети, те могат да бъдат разпечатани от отпечатване на резултати. Машината ще разпечата нов финален отчет. Виждате, те са абсолютно идентични. Отново имаме само общия брой гласували. Няма никаква разлика, няма първи или втори. Абсолютно идентични са тези отчети. Може да разпечатате колкото са ви нужни. След което потвърждаваме с готово и пристъпваме към изключване на машината. Изключваме машината. Изчакваме машината да изгасне. След като се уверим, че е изгаснала, разпечатваме отделението за захранване, изваждаме резервното и основното захранване и чак сега пристъпваме към разпечатване на отделението с флаш памети, което се намира над отделението за захранване. Пак подчертавам, това отделение следва да бъде оставено запечатано до края на изборния ден и до приключване на отпечатване на финалните отчети. Разпечатваме отделението, изваждаме двете флаш памети от отделението, които изглеждат приблизително последния начин, приличат на флаш памети за компютър, предполагам всички сте виждали. Двете флаш памети се поставят в предвидените за целта пликове съгласно методическите указания на ЦИК и прибирате при вашите изборни книжа.
Другото нещо, което трябва да приберете при вашите изборни книжа, е остатъкът от хартията от принтера на машината. Намира се ето тук горе. Разпечатваме отделението на принтера и прибираме остатъка от хартията. Също така 5 смарт карти се прибират при вашите изборни книжа. Или ако трябва да обобща, машината пристига с запечатано отделение с флаш памети и с запечатан плик с смарт карти, но без специализирана хартия, която пристига с вашите изборни книжа и си тръгва без хартия, без остатъка от хартия, без флаш памети и без смарт карти. Последното нещо, което трябва да направите, е да си попълните приложение номер 3, протокол за предаване и приемане на специализирано устройство за машинно гласуване. Днес датата, часът, номерът на секцията, номерът на машината, както и останалия брой неизползвани пломби и техните серийни номера. Попълва се в 3 еднообразни екземпляра, подписва се от председател и секретар на СИК, от представителя на Сиела Норма, 3 еднообразни екземпляра, един остава за вас, прибирате го при вашите изборни книжа, другите 2 остават за представителя на Сиела. С това вашият ангажимент към машината за гласуване е приключил и давате възможност на техника да окомплектова в куфара, в който тя е пристигнала.